Здравейте, приятели от Златен Кукер. Искам много да ви благодаря за наградата и да ви кажа, че това много значи за мен, защото това ми е първата награда, която някога съм получавала в анимацията. И въобще е първата награда за филмчето. И това е огромна чест, че идва тази награда от такъв фестивал като вашия, и от България, и от София. И за мен е наистина чест. Благодаря ви много. Целувам ви, чао!